Здравейте! Предупреждение за опасно горещо време в сила и днес почти цялата страна, с изключение на крайните североизточни и източни райони. Очакванията са за максимални температури в областите скот оранжево около 38-39 градуса, в останалата част от страната между 34 и 37. Повече облаци и изолирани превалявания ще има в планинските райони в Западна България. Ще продължи да духа слаб в източните райони и по Черноморието умерен вятър от изток-югоизток. Температурата на морската вода е около 27-28 градуса, вълнението на морето ще бъде 3 бала. Ветровито и необичайно топло и в планините, където днес също ще има следобедни валежи. И през следващите дни ще има изолирани следобедни превалявания, главно в планинските райони, на повече места в началото на седмицата. Температурите са с тенденция към бавно и слабо понижение. Това е прогнозата за времето. Останете с денят започва.